Това ден продължава. Професор Тодор Тагарев е тук при мен в качеството си на министър на отбраната. Здравейте, професор. Радвам се да ви видя. Здравейте. Първо да започнем с смъртта на Навални. Какво си помислихте, когато научихте за тази информация и как я приемате като знак, може би, от страна на Русия, защото доста активно се говори в тази посока? За съжаление, не беше неочаквана тази новина, макар и нямаше как да прогнозираме кога точно ще се случи нещо такова, но имаше опит за убийство на Навални, т.е. след това се лекуваше в Германия. Той реши да се върне в Русия, след което беше осъден по някакви безумни обвинения, постоянно удължаване, местене, поставяне в изключително тежки условия. Имаше и преди информация за тежкото му здравословно състояние. И в крайна сметка да е тази новина, която като новина се потвърждава, но къде се намира тялото, доколкото знам, не е ясно още. И за което може да си направим, че господин Путин продължава да разчиства пространството от каквато и да е опозиция, дори не е реална опозиция в избори, а опозиция чисто идеологически и като присъствие. Той не търпи такава опозиция, за съжаление. Той действа агресивно не само спрямо Украина, Грузия и други страни. Той действа агресивно спрямо потенциалните хора, които биха могли да представляват заплаха за неговото място в Кремъл, но и спрямо цялото руско общество. Това е информационното манипулиране, което се води в Русия, е удивително. Влизайки в тази посока на разговора, какво трябва да означава това? Един път страх у Путин от опозиционери негови или, напротив, проява на сила, за да покаже нещо конкретно на Запада, на свободния свят? Кое е според вас? Бих казал второто. Той държи да бъде възприеман като силния лидер, който може да направи всяко нещо, което пожелае. И потенциалния противодействие не се толерира по никакъв начин и се унищожава още в зародиш. Мисля, това е неговото послание към руското население основно, но и към всички други, които се интересуват от развитията в Русия и нейното поведение в международен план. По-рано днес в предаването имахме разговор с господин Анчев, господин Тафров, господин Керамечиев, именно по темата за смъртта на Навални. И господин Иван Анчев каза така: това, което се случи на Навални, би следвало да е изключителен знак и провокация в позитивен смисъл за американците, които да продължат да финансират Украина, за да води тази битка и да защитава своята територия. Зададох и въпроса дали пък това не би следвало да се отрази отрезвяващо на руското общество. На какво мнение сте вие? И по първото, и по второто. Дали ще има ефект, отзвук? Съжалявам, че използвам думата ефект, когато говорим за смърт. Сега масовия избирател в Съединените щати едва ли е толкова добре запознат с състоянието на политическите процеси в Русия и какво точно се случва. На елитите със сигурност те са отбелязали, регистрирали са този акт на Кремъл. По отношение на руското население, да, за пореден път Путин доказва, че е готов да направи всичко, което е необходимо, за да не се поставя под какъвто и да е въпрос неговата власт. Видяхме арестите. Видяхме арести, имаше, но помните ли в началото на мащабната агресия имаше доста сериозни арести. Той вкараха в затвора, не знам колко там, над 10 или 15 хиляди души, поне временно бяха арестувани и след това постепенно спаднаха. Значи то е едновременното прилагане на сила и манипулиране на информационното пространство, изглежда все още върши работа на господин Путин. Единственият въпрос по-дългосрочен план е дали хладилника пък няма да наделее или празния хладилник няма да наделее във вижданията на хората. Да. Допускате ли, че това е възможно? Възможно е, да. Санкциите работят. Русия харчи огромна част от своя бюджет, за да осигурява военните действия и въобще да разширява, да развива военния си потенциал. Ще видим. Трудно прогнозируем се тези процеси, но според мен в един средносрочен план може да очакваме и такива ефекти. Какви трябва да са реакциите на Запада? Визирам и НАТО, визирам и Европейския съюз, визирам обаче и вече тук
нашата си къщичка, България. Какви трябва да са реакциите? Каква предвидимост трябва да има? Всичко това дори в контекста на предстоящите избори през ноември в Съединените американски щати, защото Тръмп направи едно така доста интересно изявление, което коментирахме и тук в студиото ни, което и вие сте коментирали. Прочетох мнението ви по темата за това, че който не си плаща сметката към НАТО, към Алианса, то тогава Тръмп би казал на Русия и би я окуражил. Ако нападне такава държава, или да я нападне, или ако се случи това, то НАТО да не защити тази държава, член на НАТО. Трябва да разделим, тази дискусия поне на две. Едната част от дискусията е, че всяка една страна член на НАТО трябва да полага усилия, за да развива собствените си отбранителни способности и общите способности на Алианса, за да може ние да реализираме политиките си за възпиране и отбрана. И от тази гледна точка, първо, това не е ново. Господин Тръмп като президент многократно отбелязваше, че всеки трябва да си плаща минимум 2%. Това вече се случва. Почти две трети от съюзниците са на това равнище на финансиране. Някои минават 3%, някои минават 4% като финансиране за отбраната. И други имат планове как да повишават разходите си. Това се случва. Втората част, тя не се възприема дори сред републиканците. Дори той след това даде някакви такива уклончиви обяснения, че не е имал точно това предвид, тъй като и това е новина и от министерската среща, и от всички разговори, които имаше, изявления и в Брюксел, в щаб-квартирата на НАТО, и по време на Мюнхенската конференция, че член 5 е в сила, ние всички сме единни и всяка страна, която е потенциален обект на агресия или обект на агресия, ще бъде защитена от всички. Тук няма никакво съмнение. И това да кажем, че всъщност представлява и член 5. Ако държава, член на НАТО, бъде нападната, то всички държави защитят, които съставляват този алианс. Трябва ли да се гледа в посока на увеличаване на средствата за отбрана? Отново в контекста на това, което наблюдаваме като действия един път на Русия в Украина и втори път на, разбира се, смъртта на Навални. Всяка страна взема решенията си в зависимост от възприятието на риска и политическата култура. Нивото на разбиране на що е то отбранителна политика и как трябва да се действа. Тези страни, които имат ясно разбиране за риска, това са източния фланг и особено на север, там въобще няма такива коментари. Те са 2%, над 2% задължителна военна служба или задължителен характер на военната подготовка. Много сериозни инвестиции в придобиването на нови способности. Това го правят и други страни, включително и ние. Тази година ние вече задминаваме този прак от 2% и в следващите години се очаква за отбрана да бъдат отделени не по-малко от 2%. Важно е също да се отбележи, че около една трета от тези разходи са за придобиване на нови въоръжения, за модернизация на съществуващо или строежна инфраструктура, най-общо казано за инвестиции в нови способности. И ние работим много интензивно и с нашите съюзници. Процесите на интеграция също вървят в много голяма степен. Това е на вниманието ни. Говори се за такива въпроси, като интегрирана противовъздушна и противоракетна отбрана на целия съюз. Въобще развитията са много. Ние по време на министерската среща в НАТО в четвъртък разгледахме, мисля, че около 15 документа в подготовката на срещата на върха в Вашингтон през юли месец. Повечето от тях бяха одобрени, понякой продължава работата. Въобще тези регионални планове, които утвърдихме в Вилнюс, сега въпросът е как те ще бъдат, трябва да бъдат изпълнени по най-добрия начин. Между прочим, ако се върнем на въпроса ви за разходите за отбрана, вече той взема по-малко място или поне по-малко време в дискусиите на тези равнища. По-големия въпрос е доколко те могат да бъдат изразходвани ефективно и по-точно, дали отбранителната индустрия е готова да достави тези въоръжения, техника и боеприпаси, които са необходими. От гледна точка на производителност? От гледна точка на капацитета на отбранителната индустрия. И сега вниманието се пренасочва към това да направим отбранителната индустрия или европейската, евроатлантическата отбранителна технологична индустриална база адекватна на тези изисквания, тъй като също както и в армите, продължение на десетилетия, там имаше съкращения, обединения, общо взето капацитета беше редуциран значително. Сега отново ни е необходим по-голям капацитет и вниманието ни се насочва в тази посока.
да може да предоставя нови, усъвършенствани продукти, да може бързо да иновира, бързо да предоставя нови решения, които така и виждаме с какво темпо се внедряват в войната между Русия и Украина. Там на няколко месеца се появяват нови решения, старите вече не работят. Ще влезем още малко в детайли и по отношението на финансирането тук у нас в сектор отбрана, но преди това само искам да затворим темата с Алексей Навални, защото неговата съпруга Юлия присъстваше на Мюнхенската конференция, там бяхте и вие. Взимат ли се някакви решения или по-скоро, хайде, ако не се взимат конкретни решения, все още води ли се дискусията за реакции от страна на свободния свят, но реалистични реакции, а не просто санкции, да, за които чуват се гласове за още санкции срещу Русия. Но пък има и не други мнения, които и днес чухме в студиото ни, че тези санкции голяма част от държавите заобикалят в някакви моменти. Така е. Международният наказателен съд е повдигнал обвинения в военни престъпления срещу Владимир Путин. Какво повече от това може да бъде направено? Въпросът е, много решения за санкции бяха взети, но виждаме, че Русия успява по различни начини. Продължава производството, разширява военното производство, включително се оказа, че придобива по различни начини високотехнологични компоненти, до които според санкциите тя не би трябвало да има достъп. И наистина дискусията е по-скоро как да се гарантира ефективното прилагане на санкциите, които вече са наложени, отколкото те да бъдат разширявани. Юлия, възможно ли е тя да продължи Навални като новият образ на опозиционерите в Русия? Според мен, вътре в Русия Путин толкова здраво държи всички медии, всички канали на информация, че това ще бъде много трудно. Знаете, аз присъствах на една среща, в която участваше и Светлана Тихановска. Преди 2 години очаквахме, тя се яви на избори, след това мъжът ѝ беше вкаран в затвора, след това тя напусна Русия, не помня дали в Полша, дали в Германия се установи. Вече не се говори за Светлана Тихановска. Просто в тези страни, тези авторитарни режими, те е много ефективно. И това е в някаква степен изненада за мен, тъй като при толкова много информационни канали, като че ли към днешния ден такива силни авторитарни режими успяват да държат под контрол информационното пространство. Продължаваме. Много успешни. Така че не съм оптимист от тази гледна точка. Продължаваме да следим всичко това, което все още стои на масата като въпроси по отношение на смъртта на Навални. Направи се прогноза дори в студиото ни, че тялото му може никога да не бъде предадено на неговите близки. Разследване, в кавички поставят думичката мнозина, което ще извършва руската държава по повод неговата кончина. Но връщам ви сега в България. Какъв трябва да е процента според вас на финансиране за отбрана в един момент? Защото сега казваме 2% и се радваме. Въпросът е доколко трябва да стигнем, за да сме спокойни. Вече има призиви тази цел да бъде вдигната на 2,5%, че някои говорят и за 3% сред нашите съюзници. Като министър на отбраната, аз обаче искам да бъда уверен първо, че ние можем да по най-ефективен начин да разходваме тези средства, да видим ефекта от тяхното разходване, да следим развитията и новите изисквания и тогава евентуално да повдигаме въпроса за допълнително финансиране за отбраната, тъй като много рязко се вдигна бюджета за отбрана. При нас 23-та спрямо 22-та година 800 милиона лева отгоре, 24-та спрямо 23-та още 800 милиона лева. Вярно е, че имаме големи проекти, но ние трябва да се умеем по най-добрия начин да балансираме инвестициите в ново въоръжение, в инфраструктура, инвестициите в хората, инвестиции в подготовка, така че да имаме добри способности. Към момента, да, парите не стигат за всички тези проекти, които сме определили като приоритетни. Търсим начини как да започнем тяхното изпълнение при този ограничен, остатъчен ресурс. Към момента, имайки предвид големите сключени договори, но най-големият ни проблем е проблема с хората. Очакваме първите F-16. Коментирахте преди известно време и предизвикателствата на практика, поправете ме ако греша, пред военновъздушните ни сили в очакване на първите F-16. Кога, колко и ще дойдат ли най-накрая и да стигнем до проблемите, вероятно ще трябва да се работи и по инфраструктура.
Първо, аз съм доволен, че вече има реалистично разбиране в военните среди, че това ще бъде нашата бойна авиация. Тези 16 бойни самолета блок в едно прогнозируемо бъдеще. Тези 16 самолета блок 70. Може да мислим за някакъв полег вариант, малки бройки, съвместимост, носене на дежурство, участие в подготовка и така нататък, но това ще бъде бойният самолет и ние трябва да се фокусираме изцяло върху неговото овладяване и осигуряване на подготовката и използването на този самолет. Първите самолети очакваме да пристигнат около март следващата година и наистина по-големия въпрос вече е дали ние ще сме готови да ги посрещнем. Въпросът не е дали американската страна ще ни ги предостави. Казвате, те ще това дойдат. Е гарантирано. Те ще дойдат или ще са готови за идване. Въпросът е ние да можем да ги посрещнем. Проблема с развитието на инфраструктурата е един сложен проект, който какъвто не е изпълняван през последните десетилетия, е наистина голям. С доста голямо забавяне е тръгнало строителството. Договор е сключен за първите 8 юли месец 19-та година. Едва септември месец 20-та година е сключен първия договор за строителство. Ни продължаваме да получаваме нови задания или изменения в заданията от потребители, от военновъздушните ни сили. Нещо на практика работи ли се, прощавайте? О, работи се, строи се, да, строи се. Интензивно се това строи, питам. Но имайте предвид, че става въпрос за, сега по памет, ще сбъркам бройката, над 35 със сигурност обекта в граф Игнатиево. Там проблема е, че е подходено, как да се изразя, на парче. От кого? Примерно има въобще в управлението на процеса. Получава се едно... Мислата ми е политически ли е проблема в управлението на процеса или менеджерски? Менеджерски. Да. Идва задание за един обект, започва да се работи за подготовка на договор по този проект, обект, сключва се договор за този обект, после идват някакви изменения, оказва се, че още нещо друго трябва да се прави. Вече има сключени над 80 договора, някои от тях се развалят през годините, дойде ковида, бяха индексирани. И изключително сложен проблем на инфраструктура. Като теглим чертата от това, което ни разказвате сега, всъщност каква е прогнозата в обозримо бъдеще, до март месец, до година, ще имаме ли ние подходящата експертите инфраструктура? Експертите все ме убеждават, че до края на тази година трябва да приключи строителството, някои обекти трябва да бъдат сертифицирани от американска страна и че все още има време да завърши и процеса на сертификация до момента на идването на първите изтребители. Дано да е така, но рискови има все още. Добре, ще следим този въпрос. БТР-ите, които се гласуваха да заминат за Украина, все още са тук. Защо? Каква е причината? Изключително много се говори. А пък там колко атаки и критики отнесохте, знаете какви са позициите и разделението в пленарната зала за и против въоръжаването на Украина? Някои казват, че 6 месеца нищо не правим. Тук е добре да напомня на зрителите, че да, първите решения бяха взети юли месец, но след това отне месеци, докато се сключи споразумението между Министерството на вътрешните работи на България и Министерството на отбраната на Украина, то мина през ратификация. Също така хората забравят, че президента наложи вето и трябваше да минава още веднъж през парламента. И реално решението, което вече даде възможност те да бъдат предоставени, беше взето декември месец. Има създадена организация от трите министерства, Министерство на вътрешните работи, на отбраната и Министерство на транспорта. Има създадена и международна организация. Наши партньори покриват част от разходите. От 3 седмици върви операцията. Българската армия събира ги от различни поделения на Министерство на вътрешните работи, на местата, от което те ще бъдат натоварени. И очакваме вече да почне това товарене и да заминат в скоро време тези машини. До месец-два, някакъв период, можете ли да посочите? По-скоро трябва да е. По-малко от месец, казвате. По-малко от месец, се надявам да е приключила тази операция, но това е сложна операция. Тук не става въпрос, нали, взето е решението и някой осигурява два камиона, товари се и заминава. Тук говорим за влакови композиции, много големи. Сложна е операцията, да.
И още нещо да ви попитам, понеже се озадачихме в един момент. На 17 февруари, преди 3 дни, камион се взриви близо до завод Арсенал в Казанлък. Слава Богу, нямаше пострадали. Имате ли някакви съмнения, опасения, че може да се касае за някакъв вид саботаж или нещо такова, без да правя внушения? Просто питам от гледна точка на всичко това, което сме отразявали пък като разследвания и взривове в военните ни заводи. За съжаление, няма информация, тъй като вчера сравнително късно се прибрахме от Мюнхен. Не съм получил някаква информация различна от тази, която излезе в медиите, но да, имах и предвид всички тези взривове в нашите заводи и полигони през последните години. Наистина предполагам, че ще бъде проверена версията за умишлен характер на този взрив. Ще настоявате за такова разследване? Не, то първо не е в моите правомощия, че да настоявам. Мисълта ми е то, ясно, че не е, но като призив, като позиция, която бихте заявили, имам предвид. Да, би трябвало да бъде разследвана и тази версия. Добре, професоре, на финала сме на нашия разговор. Знаете какъв скандал изникна по отношение на така изявление от ваша страна за операция в Червено море? Там приключи ли темата? Приключена ли е изцяло? Като намерение, евентуално да се изпраща някой там от България? Ние сме изразили готовност да изпратим, да участваме по някакъв начин. Дали в Prosperity Guardian или в европейската операция, бихме могли да допринесем и за двете. То е в наш интерес пряк ни да допринесем по някакъв начин, тъй като имаме кораби. Единият кораб е български, който е овладян от сомалийските пирати. Другия кораб и там има български моряци също. Понякога се забравя, че там имаме 7 души още на борда. Имаме капитани и помощник, капитан на Galaxy Leader, който пък се държи от хутите. Така че ние не можем да бъдем пасивни в тези процеси. Как отговаряте на критиките, че се хвърля страната ни в конфликт? Образно казано, перифразирам. Те критиките са от... Идват от две посоки, понякога от един и същи човек от две посоки. Едната е, че нищо не правя, а другата е, че говоря и по този начин застрашавам. Кой е човека, когато визирате? Или в пленарна зала имаше такива обвинения. От опозицията? От лидер, от една от парламентарните групи, да. В пленарна зала. Все пак, ясно, че подготовката трябва да върви на така, дипломацията, обича тишината, както казват. Но също така трябва да е ясно, че ние имаме интерес не да стоим отстрани, а да участваме по някакъв начин, по начин, който е съразмерен с нашите възможности. Ние не говорим за пращане на кораб, нямаме такива възможности, макар че за европейската операция и това решение беше взето на срещата на министрите на отбраната на Европейския съюз преди по-малко от 3 седмици. Гърция пое ръководство на тази операция, на европейската щаба ще бъде в Гърция, кораб ще изпратят. Така че ние понякога си мислим, че сме много малки и незначителни, но ето Гърция пое много водеща роля в европейската операция. Едно такова решение за изпращане на кораб, хора, само от вас ли зависи като министър или трябва да мине... Не, за такива операции трябва да има дори решение на Народното събрание. На Народното събрание, затова ви питам. И никога... В този смисъл критиките в някакъв момент губят резон, защото ако се стигне до такова решение, то трябва да мине и през Народното събрание. Задължително е това. Добре, това за мен чисто журналистически е полезно, защото слушаме наистина периодично критики по отношение на политиките, които се правят от ваша страна един път персонално като министър към днешна дата, но като цяло от правителството не го чувате за първи много път. Много критики слушаме, да. Защо исках да уточним от кой лидер сте чули тези критики? Защото искам да ви попитам, притеснява ли ви предстоящата ротация от гледна точка на това не, че ще загуби поста, а че ще бъдете оценен ниско, защото ще има оценка на министрите. Ето, ако си питал позицията, аз трябваше да въобще да не ставам министър. Ама тук не касае или позицията, още първата седмица да напусна поста. Тук касае хората, които са ви издигнали и ГЕРБ СДС. Да, права сте. Ами, аз се опитвам да гледам трезво на тази ситуация. Върши си работа така, както аз я разбирам по възможно най-добрия начин и ще я върша до тогава, до когато съм министър.
не се тревожите, че ще бъдете оценени негативно. Имате ли подкрепа от Продължаваме промяната, Демократична България в контекста на премиера в момента Николай Денков, защото пък има един друг министър на здравеопазването, професор Хинков, който каза, че си тръгва след ротацията, подава оставка, защото не чувства политическа подкрепа. От премиера имам пълна подкрепа, да. Благодаря ви, професор Тагарев, за това интервю. В качеството ви пак подчертавам на министър на отбраната. Ще ви очакваме отново, защото със сигурност ще има още много теми, които да коментираме, пък и да видим как ще премине ротацията. Ще наблюдаваме и дали ще останете на поста министър на отбраната. Благодаря ви още веднъж. Продължаваме след малко, уважаеми зрители. 10:42, една реклама и се връщаме обратно тук.